Така, здравейте. Това е втори епизод от кариера мода ми с Съндърмант на FIFA 10. Така, както ви обещах миналия епизод, че този епизод ще има трансфери. Така, аз искам да си взема един нападател, както казах в миналия епизод. Искам първо да прегледам какво има на пазара. Ще потърся това, което ми е нужно. Гледам, че Вагнер Лав се продава, ми е доста симпатичен нападател. Също и Женяк. Това ще нещо слаби оверали. Ще взема Вагнер Лав. Ще му предложа 7 милиона и половина. Малко ще му дина заплата до край. Дам гол бонус 15%. За да е наполовина сигурен. Така, сложи Мърфи да се продава. И Хили. Тези не ми трябват изобщо. Така, този епизод няма да има мачове. Ще оправи отбора. Това ми е целта този епизод. 0-0 с Волсбург. Панова взех ли го? Файлите. Ще пробвам пак. Ако не стане с него, ще потърся друг нападател. Така имаме доста оферти. Хили направо продавам. Инки да дават повече пари. И Мейвард продавам. Така, започваме първенството. Да погледна само какво иска Вагнер Лав, за да дойде. И Вагнер Лав беше закупен от Порто. За моя лош късмет. Така, ще се опитам да взема Стърич, защото ми струва, че ще ми послужи много. Гледам 75 оверала. Погледна и лолката, искам да погледна. 15 милиона. Аз търся нападател. Да видим. Да, искам Стърич да взема. Сега. Да не успея поне него да взема. Този път ще му дам до край. Защото ми трябва спешно нападател. А той е бърз. С Даран Бент и могат да се правят добър тандем. Така, предложим добри пари. Ако не се съгласи, ще пробваме късмета с друг нападател. Така, погледнем имам ли още някой за продаване от отбора, защото видях, че има много футболисти. Тоест няма Маккартни, доста. Хури Хейн. Него ще продавам. Има вратари, не ми се нужни толкова вратари. Ще ги симулейт на тези матчи, защото искам да се оправя по отбора. Стърич не иска. Който нападател да взема. Така, двама кандидати за махане. Играем срещу Челси. Така, Стърич да погледна. Челси не пускат. Нещо нямам изобщо късмет с нападателите на този кариер мод. Така, да погледна. Кой нападател, кой? Ще потърся по отборите. Така най-лесно. Искам да погледна в Арсеналки нападател. Лорд
да сме да вземем. Нашата наистина ще направи един тъшак с това. Ще играеш в Съндърланд. Да се опитам да го взема. Не им ще дойде Лорд Бентнер в нашия отбор. Дадо доста пари за него. Билети да бъдат приходи. Че се набиха. Да, няма значение това. Бентнер го взехме. Николас Бентнер в нашия отбор. Това е голямо постижение. Така. Взехме кариер мода. Вие видяхте, че взех нападател. Николас Бентнер, ето го. 81 оверала. Вчерата съм. Така, мисля, че им трябва халф. Обаче финансите малко намаляха с трансфера на Бентнер. Ще се опитам да продам. Имам доста защитници. Може би това ще е последния ден на трансферния прозорец. Защото вие знаете на тези фифи, че от седмица на седмица с трансферите. Не, значи още. Орсворти беше продаден. Така. Намалявам бройката на футболистите. Освен да взема някой под наем за сега. Като малко дръпне с финансите. Какви фри агенти има? Аз не ги погледнах, тях забравих изобщо. Ще взема Серхио Куижи. Не, няма. Добре, ще го взема него. Малко един по-опитан футболист. Няма да му заплата, ако съгласи, ако не, да се търси друг отбор. Пък и тук знаете, че мога да ги продавам, да Ки Сюн Кьонг ще взема, защото ми играе в Съндърланд. Него ще му дам заплата, защото е млад. Може би ще има какво да даде на отбора. Така. Да взема и още един футболист. Него ще взема. Нямам повече халфове. Мисля да игра с система 4-4-2 с такъв отбор. Бентнер и Бент да си партнират в атака. Така, да се влияете на този матч. Столците също не биха, значи ще трябва да се потрудим малко. Да печелим място по-напред в класирането. Сеяс и Ки Сюн Кьонг бяха привлечени успешно. Няма да продавам Маккарти. Така, следващия добой ще бъде с Хъл Сити, но той ще е следващия епизод. Иска да ви покажа този епизод само трансферите в отбора. Надявам да ви харесаха трансферите, поне за този бюджет, с който разполагах. Взех най-доброто според мен. Така, искам да ви пожелая лек ден, да се забавлявате с нашия канал и да ви бъде интересно и да се абонирате естествено. Чао, чао, до нови срещи!